Здравейте! Айде, бебе! Това как се пише само? И все пак, здравейте, аз съм Християна. Аз съм Ивайло. Аз съм Ива. Аз съм Бухля. Това са Ива и Боби, ние сме Айде, бебе! И Съндей Хебит! Съндей, бебе! И Айде, Хебит! Което Съндей Хебит, ей го! И днес какво ще правим? Днескашното предизвикателство е предизвикателство за готвене. Не знаем, още не сме му измислили името, вие вече го знаете, защото сме го написали долу. Както се досещате, това ще е състезание между Християна и Боби, кой готви по-добре. Обаче, те няма просто да готвят някакви работи, а Ива и аз, защото сме много скарани в кухнята. Много приготвачи и просто няма смисъл да ги засенчваме, затова те ще готвят. Да кажем, че ние сме добри в ядене. Обаче има врътка. Ние ще им изберем продуктите, ще отидем на женския пазар, който е едно от най-колоритното място в цяла София, където се намериш абсолютно всичко. От куркума до жена. Да, от женския пазар ще купим най-различни съставки, които ние трябва да преценим какви да са, дали ще са прекалено гадни или не, защото накрая трябва да ядем това, което са сготвили. Да. И по кои критерии ще оценяваме? Презентиране на ястието, да. Пред Боби ще ме бие 100%. Да. И по вкус. Вие не забравяйте да оставите един лайк, да се абонирате като дарите чана и също така не забравяйте да се абонирате за канала Съндей Хебит All Stars, линка е долу в описанието. Където всяка... Където всяка неделя в 10 часа се качва ново видео с някой от хората, които имат магазин по Съндей Хебит. И също така пропусна най-важното. Не забравяйте да си купите от нашия мърч, от нашата книга. Ето вижте бизнеса в канала, кой го прави. Е. Идваме на пазар и те тук... Ние ще пием кафе. Айде, на здраве. Тоз кафе не се дава, на здраве. Не става, ама да, дай си пием. Цели на два броя. А пащарнак? Може пащарнак, нали? Значи ако дръпнеш листото излиза, значи е зряло листото. Супер, взимаме. Взимаме и ананас. Люти чушки са ананас. На наши ни трябват памперси след яденето. Още малко ми остава, почти сме готови. Съвсем малко подправки, някакви яйца ще вземем. Яйца, че да мога цялото нещо от код. Айде, до после. Ние се върнахме. Здравейте. Напазарувахме. Така, имате олио. Добре. Към което се е залепило. Това пише на арабски на него. Арабска подправка, която как се казваше? Ще прочете в описанието, защото те се забрали. Да, масала. Кой е това? Масала? Нещо масала. Нещо си масала. Тундра. Ма на какво се слага? Тундра масала. Не беше това, не е друг беше. Следващото нещо е това. Магданоз. Това е супер силно. Ще на ръка гледа жадно. Така. Аз не знам как се режа на нас. Да, не, за това видео. Да, значи половина на нас на човек се пада, защото не искаме да заносваме цял цял. Да. Така, следващо нещо. Това пащарнак ли? Пащарнак. Борис пащарнак. Аз никога не съм готвила с пащарнак, дори не знам как се готви. Има още един пащарнак. А това какво? Целина. Какво беше това? Целина, да. Аз даже не знам хубава как. Добре, какво ще правим с пащарнака на нас, целина, магданоз? Да, няма нищо основно. О, не. Дали не едете люто? Връзка чушки. Имате и моцарела. Абе, хора, вие луди ли сте? Ама тук няма нищо основно. Какво ще готвим, бе? Защото няма какво да сготвиш тези неща. Добре, трудно ли си готвиш това според вас? Да. Защото ако е лесно, не е интересно. Пазарувайте си с такива турбички, както Боби каза, кажи им сега хора. Пазарувайте си с тези турбички, хора. И се рециклирайте буклука, ние днес с Боби рециклирахме. Ние рециклирахме, докато те купуваха неща, ние рециклирахме. И сега, след този наистина мъдър съвет, ние с Ивето ще пием кафенце, а вие... Те ще ни сготвят нещо с тези продукти. Да видим какво. Добре, аз започвам, Боби. Давай, айде. Ива, ти може да ми засичаш 20 минути време.
Сега трябва да помисля малко. Започвай. Така обич, ще да. Плачеш ли сега? Ми не знам. Не, защото Лука до сега е бил в хладилника. Когато Лука е в хладилника, после не ти лети на очите. Да, бе, верно? Да. Ай, измисли го, сега ще видим. Яйцата ли си избрал? Аз яйцата съм си ги избрал. А? Я, аз съм го се виждал как се разфасова ананас. Сериозно ли? Да. Добре, туториал, как се разфасова ананас? И почвам да бегам, бате! И почвам да бегам, бате! До момента съм нарязала лукът. Ето ми го нарязала по лукче. Нарязала съм си пащарнака и сега искам да нарежа целината. Обаче не мога да се сетя на целината, дали това мога да използвам или това. Можеш и двете. Добре. И сега започвам да запържвам лукчето. Любима ми е визма на поколение българи. Искате ли да направим канал с готвене? Аз и Хриси си готвим. С Нара, с Сивето, с Ивайло, може би. Ние с Сива ще си направим канал с ядене. Да, това ще е супер канал. Вие си гответе, ние ще ядем, ще ги свържем двата канала. А пащарнака, някой знае ли нещо повече за него? Не. Помага за какво? За доброто здраве, имунност. Да има повече българчета. Да се радва да имаме положителен прираст. Пащернакът. Това е пащернакът. Да. Ясно, това е с мангана, цяка цинка, магнези. А обич, да. Твоята тенджера какво има? Моята тенджера има лук, пащернак, целина и това е. Лук, пащернак и целина. И сол и вода. А яйчице няма да използвате, нали си искахте яйчице? Аз сега ще използвам. Бой, аз исках лук. Аз ще добавя малко от специалната подправка. О, това е интересно. На тебе ще отива. Масалата. Да. Между другото, да, на тази мамна ще отива. Ето можете да видите, едното е варево, другото е пръживо. Оставете един лайк за хубавата кухня. Аз малко се задухах, защото май Боби е по-добър. Аз нищо съм направил. Така, сега започвам да пасирам моята страховка супичка, която изглежда доста добре и ухая още по-добре. Тази супа изглежда страхотно, наистина. Презентацията на Боби е доста на ниво. Значи имаме ананас, отгоре с какво е това карамелизиран? Карамелизиран пащарнак с нар. С нар и беби моцарелка. И чакаме поширано яйце, което да стане отгоре. Боби, аз съм впечатлен. Яс ти е достойно за ресторант. Не, нара. Това е Айде БГ супа. Бяло, зелено и червено. Точно си е Айде БГ. Този Боби, яйце с ананас. Ти се получи ли? Няма ли да ти се получи? Само не помазате, че после... Готови сме! Значи, виждате, европейска презентация на фона на българска БГ презентация. Ами, така. Това са ни сервирали сега. Значи, супата и на Боби, как си кръсти твоето ядене? Ама, няма лъжица. За презентация, аз искам да кажа първо за ананаса. Значи, за презентация от 10 аз му давам 8. Mm-hmm. Защо 8? Йей! Satisfying видео спреме вече. Добре. Така ти колко даваш за презентация? Прой да си пробваш от всичко. Аз давам на Боби, му давам 6 и той, защото по принцип знам колко прекрасни неща може да направи. А сега беше ограничен и заради това. Така че давам 6, но той по принцип би могъл да го направи 600. Аз си преценя колко е на нас. Преценявам вкусово. Това не изглежда добре. Аз опитвам всеки компонент по-отделно, защото като тяло ми харесва по-отделно. Но смесени сигнали получавам момента. Сладкото от ананаса и от това нещо с нар. Редукцията от нар. Аз смекам да комбинирам всички вкуси. Нарче не може, това е за нас сега. Кучетата друго хапта имат.
Повярвай ми, не искаш да си на моя място. Е, благодаря. Да разбирам, че на теб не ти харесва комбинацията. Не ме нищо, ме казвай си ти си. Не ми харесва комбинацията. Аз съм добро прасе, Християна знае, аз по принцип харесвам почти благодаря всичко, на мен наистина ми харесва, по някакъв страна нещо ми харесва. Сам не знам дали, не знам, аз не обичам ананас по принцип, но не знам дали е нещо, което бих си поръчал за ведение. Къде? Къде не го поръчам? Не, вижте, всяко нещо по-отделно е феноменално, наистина карамелизирания пастърнак. Е чудесен, моцарелата е чудесна, ананас е много вкусен, редукцията е божествена, но в комбинация е пълен ориз. Пълен ориз. Ох, са отпаднах. Не си. Предлагам да минем на българското ястие на Християна. Да си промок. Като презентация... Ти ще си му приятел на Боби. Напредното колко му давах презентация? 8. 8, да. И на това давам 8. Е, не, заслужава Боби повече от мен за презентация. Да, така. Значи давам 7. Добре. За презентация му давам една точка надолу със сигурност. Вярно, че Боби заслужава повече. И сега да видим вкуса. Аз ще изчакам преди да го опиташ, да знам какво да очаквам. Как е? Българско ли е? Българско е? А? Гледай какво става. Ти от чущицата... Ами дай, капа вътре, е червеничко е пуска. Тя е попила от чушчицата. И ти можеш да направиш пипер от това. Знаеш, това, което не съм много сериозно липсва е сол. Mm-hmm. Няма почти никаква сол. Аз българско като презентация на Хриси, понеже много я обичам. Чушката е много люта. А и наистина смятам, че много хубаво и се е получила презентацията, защото това е типично, някак си по-български ми изглежда, въпреки че мразя чушки, но мисля, че е станало много яко. Така че на нея давам 7. Благодаря. Мале, мирише на нещо, което в детската градина са ни дозервирали. Това не беше комплимент. Не, аз обичам да ходя на детска. Харесвам. Да, бе. Да. Е, ти не бесола, но ми е супер бесола. Не, сладко е и ми харесва. Има сладък вкус. Да. Това е яко. Точно като някаква супа, крем супа, такава есенна супа. Прав. Ако трябва да ги опитвам в комбинация, няма да ми хареса, защото не обичам чушки и магданоз много не обичам. Дута чушката много. Внимава. Няма да я опитвам. Добре. Така че само няма да опитвам чушката, защото така ще се подлютя, че ще трябва да ме спасявате. На хапка. Ще бъде честно. Пробай на колегата. А ти защо в комбинация ги даде? Не си ли? Така трябва. Да. Мириша добре. Арабса в брак много му добави. По-отделно е по-хубаво. Не, наистина. Ами... Комбинацията е доста странна, но наистина има нещо, което е приятно. Нали, има нещо да кечи. Има нещо, което ти искам се да опитам още една хапка такова. Но... Да, е такова. Чакай, а какво беше това, което вкусих току-що? Всъщност, като се представя комбинацията между всичко, си мислех, че е пълен кошмар, но всъщност не е толкова зле. Даже е вкусно. Yeah. Пащърнак, целина и лук и магданоз. Много хубаво, само сол и трани си. Ето, ето, пробай от тази. Хубаво. За сол е страшно. На мен ми харесва. А сега обиш сега обиш откъпил това и пробвай аз. Много ми харесва между. Много си доволна, нали? Като за бебе супер. Точно това си мислех, като бебешка храна. Според мен печели Хрис. Не че защото съм момиче, не че защото много. Аз съм ферген, наистина. Рискувах. Значи аз да кажа, не знам, виждам ли се. Да. Боби много се за мен забрави. Не че е нещо, обаче печели Християна, не за друго, а защото да аз нямам гурме. Обаче... Искам да се отбележи, че Боби успя да направи така, че на нас да не ми е противен. Еми хора, това беше нашето видео. Надяваме се да ви е харесало. Постарахме се много добре така. Мисля, че ми се получи окей. Майки предвид, не, супер, пащърнак, да, магданоси, моцарела, да, смисъл, какво да е. Интересно, че тръгнахме по съвсем различни пътеки, нали? Да. Хриси почна нещо, което е много такова. Тя по-скоро на вкуса беше. Реши, че аз пък не решим толкова на вкуса. Аз не ги ощам на вкуса. Но правилно, да, аз съм за нея и наистина приемам загубата. Колко мило! Така си тръгвам. Беше ми приятно. Беше ми приятно. Аз съм гордо. Беше ми приятно да участвам. Ето тук може да гледате предишното ни видео, ето тук може да се абонирате за нас и за канала на Sunday Habit, а тук може да си купите от нашия мърч и от нашата книга. Само на скоро. Аз съм Християна, това е Боби, това са Ивайло и Ива, а ние сме... Айде, беге! И Нара. И Нара. Нара?